такава кръв, която да им помогне безвъзмездно от сърце да направят това, което те направиха в Аспарухово. Това са нашите доброволци. Позволете ми няколко думи да дам възможност на госпожа вице-президент да сподели от този микрофон. Добър вечер на всички. Ние май нарушихме протокола, господин Раев, но аз не се притеснявам. Аз не се притеснявам от нарушаване на протокола, особено в такава вечер като днешната. В тази зала сега, в момента, има особена енергия. Събрани сме хора с различни професии, но обединени от едно нещо, което се нарича човеколюбие. Затова разрешете ми да се обърна към всички вас, като публика и към всички вас, които сте на сцената, уважаеми дами и господа, с сърдечното обръщение, скъпи човеколюбци. Това е, може би, най-подходящата дума, която намирам искрено и от сърце, за да се обърна и да ви приветствам за това, че тази вечер ще направим преглед, за да възстановим фестивала на червенокръстките и здравните филми, който спря през 1991 година за огромно съжаление. Хуманизмът обаче, човеколюбието, добросърдечието отдавна са напуснали бойните полета и са прекрачили границите на която и да е държава. Отдавна за човеколюбие, за милосърдие говорим, когато срещаме керваните бежанци, сполетени от тежки беди. Хора, които бягат и напускат родните си места от природни бедствия, от катастрофи. Хора, които се намират в местата за лишаване от свобода. За милосърдие и за човечност говорим, когато трябва да помогнем на създаващ се живот, на родил се живот, когато трябва да подадем ръка, за да подпомогнем този живот, когато трябва да помогнем на възрастните, на децата в неравностойно положение, на жените, на болните хора, на гладните хора. А началото на 21 век не е толкова щедър към човешкия род, макар и мнозина от нас да искаха да можем да го определяме само като век на знанието и на индивидуалния просперитет. Няма как да стане. Има общочовешки ценности, които са валидни за всички и за всички времена. И милосърдието, и добросърдечността са едни от тях. Ние ли, българите, не знаем какво значи милосърдие и добросърдечност? А кой спаси своите евреи и не даде нито един от тях? А това знае ли го Европа? Или трябваше един евреин, Барзуар, да напише малка книжка, в която да отдаде почит и заслуженото на целия български народ, на всички български институции за спасяването на всички евреи.